Здравейте хора, днес играем Euro Truck Simulator 2. Ето как ми е камиона, червена, аз съм Дани, компанията ми е Даниел ООД и нямаме радио. Не знам, защо е такава гадна музиката. Ето така. Сега нашия цех е в Милано, в Италия. И тръгваме към... И аз не знам точно между къде тръгваме, май пак някъде в Италия. Това тук не знам кой го измисля да минаме. Бил не е добре много с главата. Чакайте сега само да се ориентирам. Тук е... Добре, ето така. Сега трябва да товарим тук. Е много прецакващо. Само да не взема да го ударя. Добре се справихме. Сега малко трудно. Ще успеем. Обърках където трябва да забиваме. Така, сега на тук. Пак обърках на където трябва да тръгнем. Това е много сложно. Така, кабината ще тръгне на там. Добре. Не знам, че може да е кабината. За малко. Пак за малко. Добре, отваряме и къде почва да ме дават. Хора, много съм зле, ама... Защо се забива на тър? Добре, ето са. Просто... Продължим. Добре, това беше малко изпитание. Натиснахме Enter, за да не... Клипа да не стане само в чакане. Добре. На път. Така, сега имаме 2000, а до 2000 май няма си намерим готин камион. Това Volvo дори това не може, ето ман трябва да си купим. DAF. Ето сега започва, това е нашия DAF, малко е, както виждате, не е много готин. Добре хора. Сега тук как да взема да забия?
Ето сега. Уху за малко. Добре хора, успяхме да обърнем това камионище. Само да видя колко вида мап мога да имам. Ето този мап ми е най-добре. Изгазим дърветата. Кой въобще ги е разпилял? Да. Ми аз тогава трябва да мина така от тук. Няма да мога да мина през тази дупка. Ще трябва да върна цялото да направя кръгово. За да не навлеца, добре. Пак бъдна. Ето така, сега, така правим просто и може да излезем паркинга. Ето така, и се само назадна. Този камион е много тъп. Гаден по-точно, не тъп, аз съм тъп. Добре хора, този камион не знам колко още ще се мържа. Ама и скоро няма да мога да го извадя. И колко е тъп този камион. Не на тази... Добре, нека да видим на тази страна. Ще го мислим. Просто не мога да го паркирам в този камион. И това си е. Не ми пука, просто обръщам от тук и си заминавам. Те ако бяха направили още по-малка дупката, щях просто да се мина заедно с оградата и нямаше да ми пука колко пари щях да дам после. Добре, излязохме на тъпия паркинг. Добре. Тук е позволено с 70 км, аз ако карам ще някъде ще катастрофирам 100%. Ограничението е 70, аз ще го дигна от конекция на шумата половината неща. Тук шоцето. Сега карам с 30 км в час. Който иска да ни изпреварва, позволено е тук да се изпреварва. Ще ме прекъсната линията, значи позволено да се изпреварва. Нямаше и знак забранено изпреварването, така че който иска да ми изпреварва, да ми изпреварва. Аз ти карам тук по правилата. Аз си карам с повече километри, за да катастрофирам.
караме с 66 км в час. 67, 66, ще намалим малко тук. Децибелите. Ето тук вече е забранено изпреварването. Рязък ляв завой, рейс тук минава, аз не знам, май малко го засичах. Тук с 40 км в този завой нормално. Добре, за сега е добре се движим, не сме се ударили още никъде. Мисля, че е много добра графиката за играта. Вижте небето, облаците, дърветата, гората, самото шосе, самия камион. Не е някакво такова предраскано. Край на всички забрани, само да си караме колкото си казва с 70 км в час. Нямаме право, може да си изпреварваме. Така че ако ви се лети, летете. Но това няма никой зад мене. И тук пак е забранено изпреварването. Така че който е минал, другите. Всъщност това зад мен няма никой не мога да ме настигне. С тази скорост аз си за моите камионче си карам добре. Даже малко бързичко. Става 1 час и 20 минути. Май този маршрут няма да го довърша с този клип. Трябва да закляв завой. И сега може да ми изпревари този автобус, ако ще е. Ето ще му намаля малко да ми изпревари. Ще му набия бляв мигач, макар че аз не знам как се бие. Нали ми изпревариш? Аре, ако щете. Ако искате изпреварвайте, аз продължавам. Ако вече не може да ми изпреварите, естествено лев за варязък ще взема с примерно скорост 50 км в час. Край на всички забрани. Тук вече всеки може да си кара както ще. Ето на 70 км в час. Добре, аз нямам много гориво. Няма ли някъде бензиностанция? Скоро. На всички забрани. И следва тунел. Който да не ми фане. Дайме да одобрим на паркирането. Тунелче. Добре. Торино, Берн. Ние сме към Торино. Тук няма. Добре, продължаваме си. Към. Ай, с винарудата на автомобил също. Много за друг автомобил, който може да ни се изпревари. Аз мисля да си заредил камиончето. Напълним до края.
си аз. И то превозва някакви доста неща превозва. Продължавам направо, тук е някаква фирма, която не е за нас, но всъщност може би някакви технологии превозвам. И опасни завои. Толкова трябва от скорост. Да, автовоз, газ. Така сега аз май съм си за направо. Така че ще си карам в дясната лента. Трябва да карам дясно. Точно, и май отивам вече в магистрала. Да, влизам в магистрала. Не ми е разрешена само лявата страна. Дясната страна. Така че, който искам да изпреварва, да не изпреварва, аз съм си дясната страна. И тук ще правим някакви невъзможни неща, просто невъзможни. Значи караме към Торино вече 2 пъти. Виждам табелка на там, където караме. Добре, да не ударя камиона. Добре. Добре, минахме от тук, край на магистралата. И сега си продължаваме напред. И мисля, човече, малко те засякох. Що всички карат зад мене? А така, карайте си. Удара за малко. Сега да имаме, трябва да се преместим. Айде там ти да ме изпревариш. Айде изпреварвай ме. Сега съм аз. Чакаш отзад. Иди! Получи се камиона. Вече навлизаме се населено място, така че скоро трябва да се намали скоростта до 50 км в час. Ето, влязахме в Торино и вече Торино е открит, както ми изписва километрите се намаляха до 50 и сега само трябва да намерим нашата фабрика или там завод, за да доведем товара. Продължаваме направо, дали ще фанем зеленото, фанахме го. По-бавничко да минаме. И с предимство. Забранено паркирането. Кой ще вземе да паркира тук? И пак свана зеления светофар. А тази фабрика е тук трябва да си гледаме, само че аз тук сега и така ще направя. Така. Не знам какво ударих.
коментар. И колко пари минават. Ниво 0 сме още. Продължи. И така, мисля, че това ще е от този клип. Надявам да ви хареса. Ако ви харесват тези клипове, ги лайкнете и се абонирайте за мен. От мен, чао!